Това е втория част. Втори епизод на Бенко Кота 2016. Та-дам-та-дам. Сега ще Bad Boy TV. Да видят хубаво е. Втора част. Сега бях аз, нали? Да. И числото ми е... Кое е? 10. 10. Нямам го, за съжаление. Пък аз го имам. Ето го. Взем числото. Ето. 33, браво. Ама. Имам 34. Аз имам 31, 32. 30. Моето число е 36. О, имам го, вижте. Колко си направил, човек? 36. Първа. 36. 17. И сега бум. Беч. Нямам. 47. Нямам. После го казвам. Какво е ли? Добре. Не хвърляй парички и пребери ги. 83. Имаме ли? Я. 12. Снимайте, брат. Има 82 ли? 83 ли? Не. 82. Числото 65. Сега май го нямаме. Не. А ти какво прави с топчето е, че си блокирал камерата? Що го сложи на 65? 65. Числото е 57. И имам ли 57? Не. Този път трябва да е 9. И числото е готово. Сега я обхвате ги. Ето, вижте, момчета и момчета, 13 имам го и в клипа. Вижте, имам и 13 също. Виждате ли го? 64. И слагаме синьо на 13. Нямам си... не. И сега съм отново аз. Предаването Bad Boy 4 ми се падна. И нямам. Вижте. Ще почакам моя път. Ето, това е пътването ми. Много е хубава тази игра. Давайте си. Братика, тяка се не мрази и вече почва да ме кажа. 30. Нямам 30. И аз го имам. Това е 74. И нямам. За съжаление. 74 слагам. Брат, що да я бе? Или колко направи? Ще трябва да помня. Паже! Иди там! Добре, ако слагаш. Добре. И сега аз съм. Майта, какво пампи? Нямам го танцова. Имам 90. Вижте 90. 90. Къде падна 90. 90. 6. За огън. Нямаме 6. Аз имам 9. 44 ми се падна. И около на тебе какво се падна? 62 ли?
Супер. Разминава се. Какво да пада? Разминава се, викам. 49 ми се падна. 49 е. Ето го. Сега е Илко. Илко иллюмината е сега. Ти си иллюминат. Защото бягам бе. Защото да бягаш. Да, и ти си. Добре. Батил. Чакай. Бам. Ти. Числото, което му се падна на Илко. 76. 76. Имам 67. 70. Падна ми са 80. Май. 80. 80 е най-странното естество на света. И сега. Да станем. Не ме снимай. 46. Вижте. 46. Виждате ли това? Да. Кой го тук имам го? И твоето 46 го имам. Слагаме синьо. Сега 46 къде си? Ето. Чакайте да взема. 48. Ето. Нямам. 20. Държай бе. 26. А не мисля 35. Нямам 20. Нямам 35. Сега съм аз. Добре. Да, Илко, ти си. Турбо напред. Ау, баскетбол. 60, 72 и това, че се угодила. Окей, вау! Ела, покажи моето число. 72. Защото ми е 34. Ето. 72. Тук. 72. Ето. И току-що ми се падна 24 и аз го имам. Да видим. Чакай, бе. 24. Вижте, аз го имам. Колко? 24. Да. Бум. Аре, ти да. Леко заприлича. Леко заприлича. И той число го нямам аз. 52. Моето число е 52. Я. Имаме. Ти имаш 52 и аз това правда. Три, си, седем, няма, Точно на мене ми те Ане. Я. О, 8. Да, последно завъртане, стояне смисъл. 37, къде е 37? 61 ми се падна. Имам го, вижте, имам 61. И Да. Или свършим, да. И свършим хоя, има трета част, ще я даваме след 5 минутки. Чао. Чао. Бай, бай, бой. Чао, чао, чао.